И здравейте, приятели! Аз съм Ники и в днешното видео ще направя ревю и мъничък анбоксинг на новите ми Ninjago фигурки. Ето ги тях. И на оръжията ще направя анбоксинг. Преди това не забравяйте да оставите един лайк, да се абонирате и да напишете в коментарите дали искате анбоксинг на още такива Лего Ninjago фигурки или каквото и да е. Та, нека да започваме. Първата фигурка, с която ще започнем, е Кай. Малко трудно се вадят. Ето. Значи това е Кай от 6 сезон с неговата ZX маска от втори сезон. Ама така е фигурката, всяко да се направи. Но иначе изглежда добре. Сега не мога да махна маската, защото държа телефона в себе си и малко трудно ще стане. И зато. Следващата фигурка, с която ще започнем, е Кол. Аре да изкарай сай. О, добре, изкара се, ама излетя. Значи това е Кол от 5 сезон, пак с маската му от втори, която изглежда, от втори сезон, която изглежда по този начин. Те принципно отгоре бяха златни. Да. Следващата фигурка е Лойд. Аре да изкарай се. Ето. Значи това е Лойд от 6 сезон, но с маската му от втори сезон. Ето има и черни ръце и зелена поставка за ръцете. Да. Следващата фигурка е Зейн. От кой сезон беше? От втори сезон. С неговата ZX маска, ама отгоре е златно. Докато на тези не е златно. По друг начин е. Да, това е Зейн от втори сезон. Като оригиналната фигурка е, само че най-вероятно ще е с друго лице. И да. Следващата фигурка е Джей. От 6 сезон. Значи буквално аз го имам същия Джей. С същото тяло и маската. И ръцете ги имам, само че черните, деца отдолу. Нали, имам предвид това на ръцете, дето е деца пъха вътре. Го имам, само че на другия ми Джей от 6 сезон, който го имам, не е като оригиналния дето, нали, смисъл, не изглежда така. Само да кажа, че този е фалшив и от тези фигурки, които днеска ги купих. Следващата фигурка е Зейн, отново, този път от 5 сезон. Да, това е Зейн от 5 сезон, но пак с същата маска, като на останалите. На Кол и Кай, и Лойд, и Джей. Следващата фигурка пак е Кол, само че от 6 сезон, но със същата маска, като на този Кол. Буквално са едно към едно модел. Маските. Следващата фигурка е Кай. Само да успея да го извадя. Нали, отново Кай, този път с друг костюм. Добре, успях да го извадя. Значи това е Кай от втори сезон с неговата ZX маска, която е златна. Ето отпред как изглежда. Отзади. Да. Следващата фигурка пак е Кол. Само че от втори сезон с неговата златна ZX маска. Следващата фигурка е Джей от втори сезон с сребърна ZX маска. Ето отзади и отпред как изглежда. Следващата фигурка пак е Лойд. Само че от 5 сезон с духовете, дето е. Маската буквално е същата като на този Лойд от 6 сезон. И последна фигурка Ния. Само да успея да я извадя. Ето е, че падна. Значи това е Ния от Skybound, но с маската от втори сезон, или от кой сезон беше? Пети? Нещо такова май. Не, 5 сезон май бяха други. Та хора, ето ги оръжията. Чайте, че малко трудно се изсипват. Ето. Значи това са оръжията, това не знам какво е, изглежда силно като пръчки.
Чакайте да доближа малко. Значи буквално това е като пръчки все едно. Ето тук още едно. Като е... Другото е... да, той са Elemental Blades. Ама златни. Опа, чакайте, че изпуснах. Къде си? Значи това буквално са Elemental Blades, но златни. И по друг начин. Ето тук има още 2-3. Той на Кол, оръжието, дето е Grim Reaper. Аз го имам също, ама с по-голямо острие. О, тризъбец. Омега, бас якото. Той какво е? Омега, това е като... Горе-долу като ето е тризъбец, ама по друг начин, само че отдолу е с поставка и една сая. Не знам дали ще се види. Ето. Овчехте, че тъпата камера не работи. 3 златни шурикена, бяло острие, Elemental Blade острие. И да, това беше клипчето, хора. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да оставите едно палче нагоре и да се абонирате, защото искам да стигна 231 абоната. Моля ви, абонирайте се, дори и видеята ми да не се получават много добре, пак се абонирайте. Важното е поне да ви харесва това, което правя. И да, хора, довиждане.